Сега ще ви кажа как да спестите 20%, ако решите да пазарувате от Douglas онлайн. Искам да ви кажа, че този път пакетът ми дойде супер бързо, буквално за горе до 24 часа. Почваме, разбира се, с мостричките. Този път виждам един малък парфюм, неизвестна марка. Първото нещо, което наистина ми трябваше и просто трябваше да си го купя, защото предпочитам повече glowy мейкъп, отколкото мат мейкъп. Не ми пука, че хората ми казват, че и лицето ми изглежда мазно. Аз просто обичам лицето ми да изглежда мазно. Затова този път решихме да пробваме от фондиотена на Dior. Другото нещо, което лично на мен ми трябваше, понеже моят коректор на Kiko ми е почти на свършване. Имам още един на Essence, но на Essence не ми харесва особено. Реших да си взема този на Murphy. Между другото, стискайте палци, фондиотенът и коректора като цяло да ми паснат на цвета на кожата. Изглежда тъмен, но не знам, ако трябва ще ги смеси с по-светъл коректор, защото този определено изглежда много тъмен. И последното нещо, което всъщност ми изглезе, така да го кажа, безплатно, защото намерих един код, който всъщност ви доставя 20% отстъпка. Ето тази мини пудра на Huda Beauty, която всъщност очаквах да е в големия си вариант, но не прочетох и в последния момент разбрах, че всъщност е мини. Ето така се казва самата пудра. И е супер сладичка. Нямам търпение да пробвам от пудрата на... И идва с... Взех си още нещо странично. Според мен всяка една дама трябва да го има в къщи. Това тук е любимият ми лип глос на Kiko Milano. Номер 17. Изглежда по ето този начин. И сега да ви кажа как да достигнете до това да получите продукт на 20 евро, примерно безплатно, или така нареченият купон от 20% намаление. Нещо, което направих аз. Отидах в ChatGPT и го попитах дали има код за мен, дали има някакъв код за отстъпка в Douglas. Имаше и още отделни купони, като 10%, 5%, но аз, разбира се, избрах този за 20%. Така излезе, че всъщност пудрата на Huda Beauty ми излезе напълно безплатно.